Чуева, бе, да. Леле! Зако нещо няма година, бе, да. Ау! Чуева, бе, да. Леле! Чуева, бе, да. Bonjour. Afrika da. Ha. Bicho poşet. Hadi be sat. Turne. Dođete. Šupеше вода. Леле. А тия си... Добре, помина, да. Бомба, бе. Това е ненормално. Виж е нормално, бе. Ай, нека върне вак.